Наблюдавам, за съжаление, страшно много нарастване на агресията. Тоест, получава се една фрустрация, отрупване на гняв, тъга, болка, всички тези емоции, за които ни е трудно да говорим. И агресията е конструктивна и деградивна, ще го нарека. Така, значи, когато детето видим, че е агресивно, агресира по някакъв начин, значи нещо се случва. Тази хубавата страна на агресията е, че то може да използва тази агресия да гради, т.е. да върви напред. Било то в учебния материал, да бъде по-самоуверен, да се по-справяш се с материал. Докато другата, тази, която ни обърква съзнанието, тази агресия, това е просто тъгата, болката, пак опираме до чувствата, тъгата, болката, страха и всички други емоции, които са негативни и е трудно детето да преживее, т.е. да ги покаже и да ги преживее. В тази посока аз бих могла да дам от практиката си индикации, по които родителя може да се ориентира. Детето в момент, когато на криза, когато има притеснение или проблем, ако не е склонно да сподели с родителя, то започва да симптомира, т.е. да показва някакви симптоми. Симптомите най-често са затваряне в себе си или напротив повече излизане. Започва късно да се прибира, започва да нарушава правилата, бунтува се вътрешно и излиза, тази енергия излиза навън. В същия момент спира да учи, отразява се на учебния процес. Става едно по-занемарено, аз не съм прият, защо пък трябва да се показвам, нали? По-добре да съм там свит във ъгъла. И ето това са основните неща и характеристики, върху които може родителя веднага да си каже: тук трябва да ми светне лампичката, защото има нещо, нещо се случва. Семейството е първата инстанция, откъдето тръгват нещата. Всички ние знаем, че агресията е нещо, което всички притежаваме. Ние се раждаме с агресия. Самия акт на раждането ни е агресивен. Но в същия момент, ако родителя сложи границата, ако общува с детето, ако бъде приятел с детето, разбира се, не да губи ролята на родител, това не трябва да се случва, защото също оказва влияние негативно върху детето. Тогава детето, бидейки чуто, то ще започне да се доверява. А когато тази доверителна връзка, за която одеве споменах, когато детето се довери и знае, че няма да бъде наказано, ако нещо сподели с мама или с тате, то винаги ще е отворено да споделя и ще ни разказва дори незначителни неща. И ние, възрастните, трябва да бъдем търпеливи да изслушаме това. Защото там някъде в тази ситуация, която детето споделя, то може да ни каже много. Тоест, децата казват, дори мълчейки ни казват, те ни говорят, дори мълчейки. Но това е ситуацията в едно нормално семейство. Да. Едно семейство любящо. Подкрепящо, здраво семейство, да. Ако обаче говорим за липсващо семейство, семейство отсъства като фактор, къде е границата, която обществото може да премине, за да бъде то в ролята на това семейство, което изслуша, то да е доверителя? Кой в обществото се превръща в доверител най-често? Какви са вашите наблюдения? При липсващите семейства е много трудно, защото когато има абдикиране от проблем, когато има незачитане на детето като член от това семейство, когато има липса на един родител, или когато въобще и двамата отсъстват, се отглеждат от баби, дядовци, тогава нещата стават много по-сложни. Детето вече е преживяло травмата на отхвърлянето и много трудно се доверява.